Днес в рубриката «Непознатата история» ще ви разкажем за началото на индустриалното производство във Варна. Първа е бирата. Влечението към тази напитка е една от многобройните илюстрации на бързата възприемчивост на варненци към ценностите на европейската цивилизация. След освобождението, европеизацията твърде бързо извежда жителите на Варна от сферата на ориенталската цивилизация. Варненското общество относително бързо навлиза в културния и духовния облик на европейския свят. Всичко това предизвиква и промяна в храненето и отношението към напитките. Новата мода в храненето на варненци поощрява превеса на европейската кухня над традиционната ориенталска. До този момент от напитките най-предпочитани са ракията, сливова или гроздова и виното. Освен алкохолните напитки, гражданите се приготвяли и безалкохолни, като заливали пресни или най-често сушени плодове с вода. Тези напитки носят названията на плода, който се залива с вода – крушеница, дряновица, трънковица и така нататък. Пиело се най-вече вино, а когато се пиело ракия, ако трябва да се замесва, то било с плод, най-често сушено грозде. Салатата се появява доста по-късно. Едва след 30-те години на 20 век салатата започва да се търси замезена ракията. В края на 19-ти и началото на 20-ти век варненци започват да прекарват все повече приятни часове пред запенени халаби с бира. До освобождението пивото е практически непознато не само във Варна, но и в цяла България. Правени са отделни опити за примитивно производство в почти домашни условия, но без особен търговски успех. Но през 1884 година, парадоксално или не, индустриалното производство във Варна започва с бира. Пивоварството в нашия град прави своя прощапълник благодарение на двама предприемачи – Касабов и Втичев, които отворили малка фабрика с шестима работници и годишно производство около 70 000 оки пиво. За качеството му с много топло чувство разказва един тракийски войвода малко след потушаването на Илинденско-Преображенското въстание. След вкусните мезета и хубавото варненско пиво, попяхме комитски песни и играхме хайдушко хоро, спомня си бунархисарския делегат на Варненския конгрес на Одринският окръжен революционен комитет, свикан през февруари 1904 година. През 1907 година във Варна е основано Варненското акционерно пивоварно дружество Галата. Дружеството построява пивоварна фабрика със същото наименование в местността Карантината. Внушителните дълги коли на бирената фабрика разнасят буретата с бира по заведенията. Там бирата се източва с помпа от избата до ламаринения тезгях и се поднася в чаши, халби, регали и обикновени. Модни в града стават бирариите. Като семейни заведения, бирариите привличат с модната напитка варненското гражданство от двете страни на Евсиноградското шосе, където с почерпка с бира и лимонада приключва следобедната разходка извън града. Първоначално в бирариите свирят оркестри от Чехия, Унгария и Италия. По-късно в тях гастролират и български изпълнители, какъвто е случаят с бирария Ешмедеме, известна заради изпълнителите още като при шопите. Шопският оркестър става много популярен през 20-те и 30-те години на 20 век и привлича много посетители в заведението. С оркестъра пее любимецът на варненци, блестящият импровизатор Борис Робев. На територията на Варна се срещат няколко разновидности на този тип обществено заведение. Бирария аперитив, бирария ресторант и пансион и бирария градина. В бирариите аперитиви се сервират бира и спиртни напитки, студени закуски и мезета. От тях по-известни са Балкан и Батенберг. Най-разпространени са бирариите ресторанти, които освен бира и спиртни напитки, се сервира и така нареченото мешано, състоящо се от всякакъв вид скара и достатъчно да задоволи апетита на четиричленно семейство. Някои граждани, за да не се охарчват много, когато ходили семейно на бирария на акациите Хоризонт или Граничен кът, си носили мезета и домашно приготвени кюфтета. През 1927 година спира производството на бира Галата. Спадът в производството на бира в България, особено след 1925 година, дължащ се на тежката акцизна политика на българското правителство за сметка на поощряването на винарската индустрия, принуждава собствениците на пивоварни фабрики в България да образуват на 3 април 1927 година
пивоварен картел, в който влизат всички съществуващи към момента 18 фабрики, включително и тази във Варна. По решение на картела се затварят 12 пивоварни фабрики, сред които и Варненската пивоварна. Затворените фабрики спират производство и част от тях продължават да функционират само като депозитни складове за продажба на пиво на останалите 6 действащи пивоварни. Създаването на картела не успява да преодолее спада и различията през 1931 година. Пивоварният картел престава да съществува.